Следващият ни гост, уважаеми зрители, обича да посещава хотели, но не на тръгване и на слизане с асансьора, а да скача от техните покриви. С хвърчило. И не си мислете, че говорим за някой софийски хотел на 7 етажа, а за 321-метровия Бурдж Ал Араб в Дубай, например. И това не е всичко. Преди 4 години в Кейптаун, при скорост на вятъра от 40 възела, той скача с кайтсърф до близо 29 метра височина за 8,5 секунди, което го прави световен рекордьор в дисциплината най-висок скок с хвърчило. Ето това е със хвърчило да скочиш. Този мъж, обладан от адреналин, се казва Ник Джейкобсън и сега кротко седи на нашото диванче, което е истинско събитие, защото рядко може да го намерим толкова спокоен. Ник, здравей! Hi. Добре дошъл. Благодаря. И ние ти благодарим. Много се радвам, че в рамките на тези има няма 10 часа, които ще прекараш в България. Отделяш известно време, за да си поговорим. Как ти се стори в Бургас? I really enjoyed it. Наистина много ми хареса. Много беше готино там. Стигнахме късно вечерта, така че отидохме директно в хотела, отидохме да спим. Отидохме на място следващия ден. За жалост нямаше достатъчно вятър, но беше готино като цяло. Видяхме обществото там, хората, които карат кайт. Всички много ни помогнаха. We didn't really have any competition. Всъщност нямаше състезание, защото уж щеше да е добре времето, обаче за жалост нямахме вятър. Така че случва се. Добре, наистина да припомним, да кажем на хората защо си тук, защото има състезание в Бургас и тук са ни най-добрите кайтсърфисти, нали така, наши хора. Yeah, exactly. So, точно така е, да. The forecast was supposed to be good, and, времето трябваше да е добро, прогнозата трябваше да е добра. Работих с един човек на име Петър и си прекарахме добре тук, говорихме за екипировката, срещнах се с всичките кайтсърфисти в Бургас, цялата общност. Това беше добре. Мисля, че беше много добро пътуване и със сигурност ще се върна. Карал кайт, къде ли не по света, къде за теб е най-големия кеф? За мен лично бих казал Кейптаун в Южна Африка. Научих се да карам кайт в Кейптаун преди 17-18 години. Всеки път, като отида там, се чувствам у дома си. И условията там са много добри. Имаш много силни ветрове и много високи вълни. И тази комбинация е много добра. Кой вятър изначално те отвя и те закара в Южна Африка? Започнах преди 17-18 години. Тогава завърших училище в Дания и отидох в Южна Африка просто да избягам от училище за една цяла година без училище. Училището не ти е било любимо занимание. Добре беше със сигурност, но не беше любимо. Нямаше много адреналин там. You didn't have all that much adrenaline there, right? No. Не, нямаше адреналин. Опитах се, за да си дигам адреналин, като не си пишех домашните. Това са ти първите стъпки, да, в адреналиновите прижани. Всъщност ти реши като тинейджър вече, нали, завършил, да си идеш в Кейптаун една година, да си починеш малко. Да си почина и да продължа да уча, за да се върна в училище в Дания, но започнах да карам кайт. Баща ми, който беше там с мен, купи няколко кайтсърфа и се научих да карам заедно с него. И в продължение на половин година, 7 месеца, направихме това, върнах се в Дания и си казах, може би трябва да изкарам още една година в кайта. И така, че тогава си намерих спонсор, намерих си безплатна тениска и си казах, това е много готино. И си казах, ще изкарам още една година, да видим докъде ще се докараме. И сега съм 18 години по-късно. Добър наистина кайтсърф. И след това ти си поставил този рекорд, световен, за когото да си спомена, тези 30 метра във въздуха. Много хора са кайтсърфисти по света. Как се става толкова добър кайтсърфист? Каква е тайната?
I think the secret мисля, че тайната стига да имаш страст, ако гориш в тази страст и имаш подкрепата от родителите си, от приятелите, не се може да стигнеш далеч. Кайтбординга за мен не е скучен, никога не е бил. Може би един-два пъти за 18-те години си казвам, ами по-скоро ще си остана вкъщи. Но всеки път, когато има вятър, излизам и съм страшно зареден и много искам да излязна. Наистина страшна страст. Добре, две от големите ти постижения са от 2017 година. Разкажи ни малко повече за рекорда, този при който се издигаш до 29 метра, който междувременно разбираме, че е подобрен от друг човек, е успял още по-високо да се качи. От теб, но ти как успя да поставиш твой рекорд? Какви бяха обстоятелствата? Колко трудно или лесно беше за теб в ония момент? Бих казал, че трябва да отсъдиш точния ден. Всеки път, като излезеш да караш кайт, условията са различни. Имаш високи вълни или вятър идва от тази или от тази страна. Трябва да се отсъди точния ден, в който вятър е най-силен и вълните са най-високи. Тази комбинация може да ти изкара на много високи височини. Аз имах късмет да скоча до там. Всеки може да го победи това. Наистина, който да разбираме, че Мартен Хеген, който е скочил 34,8 метра, т.е. подобрил е твой рекорд и той е бил късметлия в някакъв следващ момент. Когато оцениш точната вълна, перфектната вълна, перфектния вятър и не ядеш прекалено много за закуска, естествено. А ти ще се опитваш ли, примерно, да го подобриш отново този рекорд? Важно ли е за теб? Със сигурност ще се опитам да го подобря. Не би казал, че е страшно важно за мен, но може наистина да изкараш много време в опити да подобриш този рекорд. За мен не е загуба на време, но ако стане... Може ли да отговориш, кое е най-опасното, което може да се случи точно в този един момент, когато си наблизо 30 метра във въздуха? Много неща могат да станат. Но ако вземеш мерки преди това, ако имаш точното оборудване, точния кайт, всичките неща, които те държат на място и кайта, ако си напишеш домашното и имаш правилното оборудване и умения... Казвам, ако нещо се обърка, кое е най-лошото? Просто какво може да случи с тебе в този един момент? Ако се скъса въже, ако се е на 30 метра във въздуха, когато паднеш във водата, все едно удариш асфалт. Всичко над 25 метра усещаш се като че да удариш твърда повърхност. Да, в общи линии се разкъсваш. На този фон ти си издигал на 277 метра над повърхността на океана. The ocean. Какво е усещането, когато гледаш на света от такава височина? The earth from that high above. You can see the curvature of the earth. Виждаш всъщност как земята е кръгла. Не е плоска, както разправят някои. It's not flat. Не, не е плоска. И ще ви кажа сега, на живо в момента ви казвам, земята е кръгла. Не, страхотно усещане. Работих по този скок от 5 години, имахме нужда от правилни позволения и да стигнем до момента, аз да съм на върха на сградата, наистина отне много време да стигнем до този момент. Преди да скоча, просто застанах и се огледах и казах, това е готино. Стигнах до това място с толкова много работа, така че се чувствах много добре и малко ме беше страх. Преди всеки един такъв екстремен скок, освен че ти е, разбира се, приятно и любовно дори бихме казали, какво си мислиш? Има ли нещо, което винаги си го помислиш преди да скочиш? Not too much. Не мисля прекалено много. Опитвам се да се фокусирам върху това, което трябва да направя, да разделя различните неща, които биха повлияли. Винаги си казвам да остана спокоен, да се фокусирам и да не се притеснявам. Си казвам, че няма да се случи. Случва ли ти се да
загубиш самообладание в някакъв ключов момент. Имам предвид в рамките на цялата ти кариера, в която си имал най-вероятно най-различни ситуации. Да, губил съм самообладание. Един път. Бях при Ричард Брансън в Карибите, един от неговите острови, и бях на покрива с кайта на острова и трябваше да скоча. И имаше огромна група хора, които гледаха. И с кайта във въздуха не се усещаше както трябва. Нещо не беше добре. И щях да скоча така или иначе, но след това си казах, не, имам лошо усещане, просто трябва да остава кайта. И го направи. Послушай интуицията си. Точно, послушах интуицията си. И проработи. Разбрали, по-за сигурно си проверил всичко още един път. Какво се оказа? Имало ли е наистина някакъв потенциален проблем? Нямаше потенциален проблем, но просто си казах, имаме, искаме толкова вятър, но имаше толкова, така че ми трябваше повече вятър, за да успея. Но беше оправдание за мен да сляза, така че не го направих. Той, разбирам, че ти е помогнал да скочиш и от хотела в Дубай. Разкажи ни, ти общувал си с него, предполагам, с Ричард Брансън. Разкажи ни малко повече какъв човек е той. Ние го коментираме често, нали, през годините, различните му ексцентрични прояви, и самолетите, и космоса, и това, че е приключенец. Кажи, какъв човек е? Той е много, много готин човек. Той е изживял живота си по подобен начин като мен, но малко по-различен. Той наистина би вложил всичко. Той прелита през Атлантическия океан в балон, но в ума си е като малко дете. Той живее с кеф. Но той поглежда мен и си казва, ето това е готино, това изглежда забавно, искам да съм част от това. Но наистина той е страхотен човек. Особено за скока от Дубай, той много, много ми помогна. Стигнах една стена и си казах, от тук не мога повече да продължа. Трябват ми тия разрешителни. И той каза, не, няма проблем. Звънна тук и там. Получи печата и директно получихме разрешение. Той искаше това да се случи. Той е много добър поддръжник. В петък обяви в Инстаграм, че през декември ще ставаш баща. Това означава ли, че планираш да се кротнеш малко? Надявам се да не се случи. Мисля, малко ще го карам по-полека, но всичко, което правя, наистина мисля много за това. Проучвам всичко преди да го направя. Но може само толкова да направиш. Наистина съм чувал от други хора, че това променя живота, но нека да видим. Мисли по тези въпроси, не го ли обсъждате с нея? Тя не иска ли мъжът ти да си е жив и здрав вкъщи? Естествено, че иска да съм жив и здрав вкъщи, но също иска да бъде същия човек, който търси екстремности. Ако аз се променя, ако си променя кариерата, ако правя нещо друго, може наистина аз самия да се срина, да си променя начина на мислене, да стана ядосен човек. Тя с какво се занимава? Тя много ме подкрепя. What does she do? She's a therapist. Тя е терапевт. Така че тя е много различна от мен. Тя много ми помага. Психотерапевт? Или физио? Комбинирано между физиотерапевт и психотерапевт. Сега разбрах, че от тук отиваш на ваканция и че по време на ваканциите си не караш кайт. Какво правиш? Всъщност, как един кайтсърфист, професионален с целия този стаж, разтоварва? Всъщност не знам, защото толкова години минаха от последната ми истинска ваканция, всеки път, когато пътуваме с кайта си. Но най-вероятно ще отидем в Франция или Италия на берега. Може би ще се оглеждам за кайтове. Но не е изцяло ваканция. 95% ще е ваканция. Но не казвайте на приятелката. Защото очевидно друго си обещал, така ли?
Something else apparently. Yeah, prop, I think so, yeah. Да, мисля, че това е. Аз съм мъж, хайде. За парашутите последно съвет да те питам, защото аз качах с парашут и много ме заболя ухото. Разбираш ли? И не можех да дишам добре, защото бях забравил, че трябва да си дам така, нали, да мога от тук през носа. И то цялата тая, и щях да умра във въздуха. Преувеличава. Не, щях. И той човека ме хвана за главата и ме дръпна, за да мога да дишам нормално. Какво да направя при втория си скок? Какво ще ме посъветваш с парашута при втория скок? Probably wear a helmet. Носи каска. Ако сложиш каска и имаш визьор, това е много по-приятно. Може да пееш, може да си свиркаш, може да движиш. Много по-лежерно ще ми бъде. Yeah, exactly. Да, точно, лежерно ще бъде. Благодарим ти много, пожелаваме ти разкошно изкарване на ваканцията и от тук нататък само хубави неща да продължават да се случват с теб и около теб. И най-вече да си жив и здрав, ти пожелавам. Thank you so much. Thanks for having me. Много ви благодаря за това.